Здравейте, скъпи приятели! И Честита Коледа! И весела нова година! Нека през новата година да бъдем по-здрави, по-игриви И най-вече безусловно щастливи. Щастието да е нещо, което да преследваме, а нашият живот да се превърне в израз на щастие. Нека тази година да си поставим хубави нови цели и да ги последваме. И както Гурудев Шри Шри Рави Шанкар каза много красиво в обращението си, ние да сме като коледната елха. Тя само с присъствието си създава атмосфера, събира хората, обединява ги и повдига енергията. Не външните обстоятелства на нас да ни влияят, а ние да сме тези, които да движим средата с нас. И още едно нещо, нека да се виждаме малко по-често. Все пак, нали? Би било хубаво, пожелаваме си го и всички тези добри намерения, които си поставяме в началото на годината, нека да имаме енергията наистина да ги превърнем в реалност. Много ви обичаме, много ви прегръщаме, много ви целуваме. Хубава нова 2024 година. До скоро!